Важно ли е един учен да има предприемаческо мислене? Ами, според мен е страшно важно, но аз това го казвам в ролята си на икономист. Значи важно е, ако прави по-приложна наука. Понякога учените толкова добре разбират от спецификата на работа си, че те, за съжаление, не разбират от продуктите и от нуждите на хората. Така че, зависи от случая. Аз категорично вярвам, че трябва да има предприемачески дух и лично аз смятам, че имам такъв, но това в никакъв случай не искам да важи за всички. За тези, за които не важи, по-скоро трябва да има някой, който е с предприемачески дух, който и нюх, разбира се, който да може да разбере и работата на учена, на учения, съответно и работата на бизнес-организацията и да намери пресечните точки.